Здравейте! Сега ще ви покажа как се работи с копирано устройство HP DeskJet 3050A. Ако не сте сигурни, че това е вашия модел, може да проверите лесно на кутията ето този надпис. Срежете внимателно лепенката на кутията първо отгоре. После отстрани. След това отваряте кутията. Вътре, освен устройството, ще намерите книжка с инструкции, която за сега не ви трябва, кабели и адаптер на устройството. Малко по-късно ще ги ползваме. И разбира се, консумативи. Това е мастилото, без което устройството не може да работи. След като извадите устройството от кутията, трябва да премахнете и лепенките. Прави се ето така. Премахваме и лепенката на долния капак, за да можем да го отворим. Отваряме долния капак. След това отваряме и предпазния капак, за да можем да махнем уплътнителя, който се намира отляво, заедно с лепенката. По този начин. Захранването на устройството става посредством неговия адаптер и този кабел. Първо се свързва кабела към адаптера ето така. След това взимате от адаптера кабела, който излиза, и на гърба на устройството го включвате ето така. След това включвате и самото устройство към електрическата мрежа. Устройството вече е захранено с електроенергия, но още не е готово да работи, защото вътре трябва да поставим консумативите. Това са така наречените мастилници. Едната е черна, другата е цветна. Преди да ги поставите, разбира се, трябва да свалите опаковката. Обръщате по този начин мастилницата, хващате с два пръста и късате опаковката. Двете мастилници може да ги разпознаете по цвета на капачката. Цветната мастилница е с розова капачка, а черната е с черна капачка. Задължително е тук двете мастилници да бъдат поставени в устройството, за да може то да работи. Не забравяйте също така да махнете и лепенките на мастилниците по този начин. И те са готови за поставяне. За да сложим консумативите в устройството, трябва да го включим по този начин. След това трябва да отворим защитния капак. Изчакваме двете гнезда да спрат да се движат. Сега трябва да поставим консумативите в устройството. Цветната мастилница се поставя отляво по този начин, а черната се поставя отдясно по същия начин. След като мастилниците са поставени за своите гнезда, затваряме и защитния капак. Резервният консуматив изглежда по този начин. Устройството вече е свързано към мрежата и е заредено с мастило, но за да работи му трябва и хартия. Затова ще използваме познатия ни А4 формат. Първо вдигаме входната тава по този начин. Слагаме листата, ето така, и с този плъзгач фиксираме самите листове. Не забравяме също така и изходната тава, чрез плъзгане да я отворим. Вече сме готови за копиране. След като сме поставили консумативите, трябва да подготвим устройството за режим на работа. Първо трябва да изберем език и да натиснем ОК. След това трябва да потвърдим същия език. След това избираме регион и натискаме ОК. След това потвърждаваме региона. След това натискаме отново ОК. Отново натискаме ОК. И отново натискаме ОК.
Устройството автоматично изкарва тестова страница. За да копирате някой документ, трябва да поставите оригинала, който искате да размножавате, в устройството. Първото нещо, което трябва да направите, е да отворите капак. След това поставяте документа с текста надолу в устройството и го подравнявате в долния десен ъгъл. Затваряме капака и е готово за копиране. За да копираме страницата, натискаме бутон Copy. Отново натискаме бутон Copy. Избираме цвят за копиране и натискаме Copy Black. Принтерът копира. Това е! По принцип устройството работи с формат А4, но ако ви се наложи да преснимате формат А3, може да направите следното нещо. Сгъвате формата през средата по този начин. Надписът трябва да е от двете страни. Отново отваряме капака, поставяме с надписа надолу, отново гледаме долу в десния ъгъл, да е плътно, затваряме капака и копираме. Веднага след като изкопирате едната страна, отново отваряме капака, обръщаме листа от другата страна, по същия начин, затваряме го и го копираме и по този начин ще може да копирате и формат А3. Вече сте готови да работите с HP DeskJet 3050A.